Здравейте с новия епизод на Inglourious Cunts. Отново време не сме се виждали. В доста променен състав сме в момента. Имаме нови така придобивки, които смятаме, че са специалисти в сферата и по темата Warcraft. Това е събитието на месец юни и мисля, че ще бъде събитието само на месец юни. Никой повече никога няма да говори за този филм. Сега ще разберем на нашите събеседници ще кажат. В прекрасното студио на Киров High End сме отново. Много е горещо, направо всичко ми се е изпотило. Това е специално за ето този събеседник тук, Любо, който каза, че Inglourious Cunts, най-големият плюс на Inglourious Cunts е, че не е случил на водещи и продължава да не е случил на водещи. Благодарим ти. Любо е в качеството си на експерт по Warcraft. Той има по-малко от 15 000 часа. Диплома има ли? Да. Занимава се с програмиране, вече не се занимава, тъй като му е писнало, и се занимава с комуникации. Собственик на The Site, Site Media. Кажи нещо. Само слушам. Добре. Кажи сега, здравей. После. Здравейте. Така, той е много срамежлив, но само в студиото са жените, не е толкова срамежлив. Димитър Дримов го познаваме, това е институцията на любимото жълто канапе. И до него е Влади, бармана, както дори собствената му майка го познава по-добре. World of Warcraft България, нали така, комьюнитито. И непрекъсто се занимава с банване на някакви тролове, орки и спойлърджи от Перник и околията. Добре, ще си говорим за Warcraft. Да прекратим булшита с поставяне на началото на предаването сега. Сега, преди да започнем и да си говорим с събеседниците ни, искаме да видим жалкия опит на Благой от Германия да се включи и в това предаване. Той е гледал филма доста преди нас, тъй като в Германия нещата идват по-рано. Вижте, да, вижте това малко клипче, абстрахирайте се от птичките, които чуроликат там, и внимавайте в аргументите му за и против филма. О, добър ден, добре дошли. Аз се намирам тук на едно по-добро място. И по молба на Елфчето Идринов ще изкажа моите 2 евроцента относно Warcraft. Големият въпрос е, Warcraft успява ли адекватно най-сетне да направи така, че една компютърна игра да изглежда добре на кино и да бъде успешна и творчески, и финансово, и всякак? Еми, и дай не. В много отношения този филм е крачка напред. Особено като си има прича, Warcraft не е елементарна история, не е минималистичен екшен някакъв, а е нещо от ранга на Властелина на пръстените. Не само жанрово, но и като конфликт. В този смисъл филма смятам, че се справя добре, показва интересна география, интересни конфликти, но това му е и слабия момент всъщност. На моменти е прекалено бърз, прекалено схематичен, може би трябва малко повече време да отдели на детайла, малко по-бавно да разкаже тази история. В началото наистина си леко объркан какво се случва, особено като ако не си фен на игрите, аз не съм играл игрите, макар да съм запознат горе-долу с тях, предполагам, че средностатистическият зрител би бил по-объркан. Към финала наистина също имаш някаква каша от неща, които се случват, но въпреки цяло това нещо, зрелището е на лице и е подобаващо. Седиш, гледаш, кефиш се. Самите орки, както казах, са много добри като текстура. Не мога да кажа също за елфите и за джуджетата, тъй като те не бяха с особен акцент във филма. Може би в някои от следващите продължения това ще се види. Има време. Дали обаче ще има продължение? Това е големият въпрос. Ако имаме наистина тази истерия, която се очаква в Азия, най-вероятно ще имаме истерия в Азия, филма може би ще бъде голям хит там. Вероятно и в Европа. Може би не толкова в Щатите. Аз имах възможност преди около 2-3 седмици да гледам филма, защото съм в Германия, нали, и тук просто стават малко по-навреме нещата. Но го гледах с няколко китайца, мои познати, които са 6-7 китайца, много готини хора, симпатични, седнахме, почнахме да гледаме филма и буквално след 5 минути тия хора откачиха. От тия 6-7 китайца един хареса филма, останалите бяха в истерия покрай филма. Ако наистина това нещо е някакъв мини пример за манията по Warcraft в Азия, а ние знаем каква е манията в Азия по Warcraft, значи филма там наистина ще избухне зверски и ще направи много пари. В Европа не знам, не искам да давам прогнози. Това, което не работи изобщо, са човешките образи във филма, магиосниците не бяха много окей, смятам, че там каста не е много адекватно подбран. Пола Патън, тя е малко по средата. В смисъл, има бивни, зелена е,
вероятно фотосинтезира, не знам. Но тя ми беше по-скоро безразлична. Кефех се, най-вече на орките, бях, все тая ми беше за хората. Еми, това е в общи линии. Може би би било добре, ако Blizzard не дърпа толкова строго юздите на проекта в следващото му продължение, евентуалния продължение, ако има. Хубаво е да имат намеса, естествено, но това е филм. Не трябва да забравяме, че филми специално по отношение на тая медия трябва да се съобрази с правилата на тая медия. На моменти беше твърде много Warcraft от игрите, отколкото кино. Но като за първи опит е окей, смятам, че мога да му дам пас, не е лош филма, въпреки проблемите си. И се надявам да стане малко по-добър във втората, евентуално втора част. Дали Дънкан Джонс ще я прави, няма представа, дано да я прави. От друга страна ми се иска този човек, понеже е супер талантлив, да прави много различни неща. Отново няма да дам прогнози. Тук някакви насекоми ме нападат, лудници стават чудеса. Завършвам, за втори път завършвам, мисля, че вече не знам, това е втори епилог. С това, че е важно хората в студиото да си кажат приказката, това по-скоро е забележка косвена, не към Елчето, а към Дринов. Дринов, дай думата на хората повече. Те са специалисти, те ще разкажат повече, ще кажат така малко по-адекватни неща от мене със сигурност. Забавлявайте се, have fun, пък с ваше име, може би по някое време, по-късно тази година. Дай Боже! Peace! Съгласен ли сте с това, което нашия приятел Благой каза в това кратко клипче? И да, и не. Защо? Защото голямата грешка, която правят не само той, а и да не кажа 99,9% от всички критици е, че сравняват филма с Властелина на пръстените, примерно. Това е... Сега сравняваш Ферари с Жигула, нещо е такова. Мисля, и двете са коли, нали, двете са филми, но нямат нищо общо. Това е филм за нещо много, просто скоро различни работи. Каква е разликата според тебе между Властелина и... Защото те очакват да е нещо като Властелина, якия екшън. Тук всичко е ефекти, тук е пресъздават света на Warcraft. Те двата свята най-малкото, че са различни. Мисля, не мога да сравнявате Медив, примерно, с Саурон и така нататък. Да, да. Ти направи много сериозна физиономия, докато той говориш. Аз фактически не разбрах този объркан човек какво точно иска да каже. Той беше доста объркан и като не знаеше какво да каже, непрекъсно казваше, че е доста объркан. Но иначе се радвам за него и го поздравявам в далечна Германия. Добре, личните нападки продължават. Все пак да отклоним, нали, тези нападки да не продължават. Започнем с, както ни е написал пак същия объркан човек, с бексторито. Защо и колко яка е играта и какъв е нейният ефект върху гейминг индустрията? Кой иска да започне? Нека аз да започна. Аз не мога да кажа нищо в случая, тъй че... Добре, ако искате, аз ще кажа. Играта World of... Значи първо, има няколко игри. И така да кажем на хората. Започна света на Warcraft, започна с няколко поредици от игрите Warcraft, които представляваха нещо средно между real-time strategy, с елементи на RPG, с елементи на малко герои да се вкарат в Warcraft 3. Постепенно историята се разви и след това възникна World of Warcraft, което представлява най-голямата MMO, Massive Multiplayer Online игра, където милиони хора по света могат да играят заедно, естествено разделени на сървъри, за да не крашне, но те могат да играят заедно и заедно да експлорват този свят. Много се промени по няколко причини. Първо, чисто икономическа, рязко намали фалшифицирането и кракването на игрите. Защото е много глупо да имаш една игра, където играят 14-15 милиона човека, ти да си кракнеш и темеруцката да си играеш сам вкъщи. Доста е безмислен. Още повече най-интересните места, най-интересните дънжени, там се отива с големи групи от 5 до 40 човека, както беше по едно време. Или като се правят райдове и атакуваш противниковия град, е хубаво да съберете 400-500 човека. Тогава става истински екшен. Иначе сам темеруцката вкъщи не е толкова фън. Така че и чисто като бизнес, това нещо промени изключително много цялата индустрия. В момента, а и последните 11 години, има минимум 14 милиона души, които всеки месец дават по 10 евро на Blizzard.
и Blizzard потриват доволно ръце, вкарват огромни инвестиции в екип, в разработка, в история, в CGI. Всичките им CGI ефекти са признати за най-добрите. Защото няма спор по това нещо. Аз имам един въпрос. Извън типа на игра, дето викаш онлайн и тези технически нововведения и както искаш, в сторителинга, има ли някакво нещо, което прави Warcraft специално? Историята нещо специално ли е? Или може да видим подобни неща и в други игри, преди или след това няма значение, и в литературата, и да кажем в киното? Има ли нещо специално извън тези техническите неща, които правят Warcraft специално? Защо трябва да съм развълнуван от Warcraft или от филм за Warcraft? Човек, който не играе игри, не ме интересува мултиплеер, излиза филма. Има ли нещо в това във вашия експириенс с тази игра, което според вас е важно като е така история и хора, които не са играли и могат да останат впечатлени? Има ли такова нещо в тази игра? Без да си чел въобще историята и книгите, ще ти е много трудно. Тоест има нещо, което може да се сблъскам с Warcraft без да съм играл за и да бъде готина история. За голямо име и да се знае, има. Това ми беше въпросът. Има ли такова нещо? Тук, например, във филма, ако искаш да се свържи с, да кажем, сегашна действителност и нещо, което го няма в нито един друг фентази филм, да. Историята показва как огромна група от един народ се преселва от място, където се разрушава и търси подслон в по-мирна земя, където част от хората в тази по-мирна земя разбират, искат да приемат тези бежанци, друга част не разбират много и не искат да ги приемат. Да, видяхме го. Ангела Меркел играеше с това, после обсъдихме го. Абе, ясно, че е малко социален коментар и точно пасва на епохата, нали, в момента на... Не, това нещо е написано преди 15 години. Да, аз съм сигурен, че за последните 1000 години, примерно, са случили много пъти такива неща в нашия живот, така че не е нещо... От друга страна пък всички книги са написани с букви, насякъде има хора, т.е. всичко е едно и също и откакто е написана Библията, няма нещо, да, кой знае колко по-различно. Съгласен. Така че няма нещо драматично, което да промени историята на човечеството като такава, но това е още един полет на фантазията. Още една гледна точка към едно възможно бъдеще или едно възможно минало. Да, аз малко не се съгласявам с това, дето един народ се преселва на друго място, където да живеят по-добре. Всъщност те още с началото на филма изглеждат като агресорите. Те отиват да завладяват. Те отиват да... Не е така, не си разбрал филма. Ти този филм ли си гледал или си слушал БНТ? Не е така. Само една част. Значи хората на Гул'дан, само те искат да завладеят и да избият. Останалите, които по-късно правят цялата група на хордата в играта World of Warcraft, те са добри, както се вижда в самия филм. Те въстават срещу собствения малък клан от псевдо Ченгета Мутри, които искат да съсипат всичко. Добре, но в филма е представено с точно двама добри и нали, когато отиват на племенния съвет, така да го наричам, когато се събират различните трайбове, нали така? Това правят, събират се при Гул'дан, той им отваря портала и те преминават. Там до момента преди срещата вярваш, че отиват за по-добро, да търсят някаква нова зеленина, земя и накрая, когато се среща с цялата хора, и даже оня, на момента си казва, в първите 10 минути разбираш, че те отиват на новото място, за да го превземат, без значение дали ще явно ще е със сила, защото всичките, като ги гледаш, те излъчват агресия, тия орки. Добре, заблудени са. Това е силата на комуникацията и пиара. Благодаря за което. Добре, само реклама. Следващия ми въпрос е, защо този филм се забави толкова време? Защото толкова, примерно 10 години, колкото знам, мина през смяна на режисьори, смяна на сценаристи. Става въпрос за Blizzard. Много често, каквото и да кажат, се бави доста време. Така че това нещо в мен лично въобще не ме очудва. Че толкова време се забави филма. Все пак си е голямо заглавие. Само ли да не кажем, че трябва всичко да се изпипа, защото през очи сякаш са изпипали всичко във филма. Което за съжаление не е така. Има си разминавания. Но само такова е. Както често казвам, правенето на филм е като някои други неща. Първият път е кофти, после свикваш, накрая го правиш идеално.
Много е сложно наистина една такава популярна игра като Warcraft да обърнеш на филм, където трябва да вземеш един отрязък от историята и да го завършиш. Нали? И в играта имаш интеракция, всеки герой, всеки човек, който играе, той може да изиграе по различен начин. Докато филма, там нямаш интеракции. Във филма трябва режисьора, самия екип да ти представи историята от началото до края, така че да е интересна и да е завършена. Което е много сложно да се отсее как едновременно да бъде добре за хардкор геймерите, за да не нахейтат много яко, така и за някакви аматьори, нали, които не са играли, които все пак трябва да разбират и да не са объркани непрекъснато и да казват колко са объркани от този филм. Да. Според вас успя ли този филм да бъде необъркващ за хора, които не са запознати с играта? Не говоря за тези фен-сервис, дето как, това дето го превърна в овен, на тебе не ти е смешно, защото не си играл играта. Не говоря за това нещо. Говоря за запознаването със света на Warcraft, така че да искам сега да прочета други книги, що не е да поигра играта. Успява ли филма да представи света на Warcraft за хора, които не са играли играта? Да го представя адекватно. Оправдава ли, да кажем, очакванията на хората като мене и Елфа и на хора като вас? Защото това е някакъв баланс. Не искам да говоря за друг любим филм, за Star Wars, който трябваше да помири някакви хиляди неща и беше чудо, че се получи. Това филм, според мен, трябва да балансира между вас и между нас. Да мине по тънката линия. Успява ли? Според мен успя, да. И в смисъл съдя не толкова по мое мнение, а толкова по мнение на мои приятели, които не играят играта, знаят за това нещо, но не са се докосвали до този свят и идват да гледат филма и остават с доста добри впечатления. Според мен абсолютно филма успява да се справи, защото той изхожда и представя по много добър начин от една страна основните архетипове, които има във всеки един филм. Това е една приказка, доброто и злото, като е представена, че нещата са малко по-сложни. Нали, не е хубавите русички с сини очи, хора в ярки брони, те да са добрите, а мръсните, грозни, гнусни орки с бивните, те да са лошите. Напротив, всяка една група има своето право да живее, всяка една група носи своите плюсове, всяка една група има идиоти и лоши хора сред себе си. Тоест, основните послания са предадени и даже хора, които не са били в тази вселена, би трябвало да са усетили едновременно динамиката, едновременно отношенията, чест, предателство, геройство, всичко това, което трябва да има в един филм. Едновременно имаше и малките детайли, които карат всички нас, хардкор геймерите, да подскачат, нали, като този полиморф, който една минута точно трае и това всеки, който е блъскал по инстанти, знае колко е сложно за краута контрол да се направи. Нали, малкият дагер, който всеки знае какво представлява. Аз не знам. Малкото оркче, което е пуснато. Това чекиката, дето даваха на Гарона. Да. Дето е. Да. Нали, епигиера на човека крал, който като го видиш, това е тайр 4 мисъл от играта, който се блъска в много райдове, за да ги направиш. Забравих му името, но си има име и то е много важно, ли, да. Да се събере и да се направи. Така че ги имаше тези точно малки неща. Мурлок имаше и Мърлок. Да, Мърлок, което по едно време. Буквално се показва за секунда. Да, беше за много кратко, но това беше началото. Показва за секунда само. Супер голямо удоволствие. Так, как това е, те са и такива, между смисъл, водят се хуманоиди, нали? Обаче са нещо като голями риби с крака и ръце, нещо е такова да го наречем. Къде ги видяхме това в... Когато минава... По един мост, да, минава долу и се чува нещо с ръка. С рибката. Ето. Точно 5 секунди, но те карат нас геймерите да сме супер уау. Така че... Фен-сервис. Фен-сервис, точно да. Са постигнали този баланс? Ами, гледай са, аз... То ще стане малко хаотично. Как за твоите критики? Виждаш ли, смисъл такъв, ти като кажеш това нещо, аз веднага искам да ти кажа, дето каза за бронята, за пресъздаването на нещата. И моят проблем е с това. Има я тази броня,
но тя изглежда фалшиво. За мен изглежда ужасно. Все едно ние в двора сме си направили, сме си облекли брони. Директно ме вади от филма. Аз осъзнавам, че тя е важна, че изпълнява някаква функция, но като вида не изглежда реалистично. И това ни връща за разговора малко извън кадър, е, че звука от стрелба на пистолет, да кажем, във филм, ние сме свикнали толкова много с този звук, че някой като стреля навънка и не звучи, звучи ти малко гадно. Или като видиш истинска експлозия, не е като на филм. Значи филмът е за това. Не ме интересува дали е реално, важното е да изглежда реално. И това е, беше по въпроса за бивните на, на Гарона или както името. Точно това е. Не ме интересува дали е някакъв хибрид. Не ме интересува дали така е в играта. Въпросът е, че като го вида на екран, изглежда фалшиво. Тоест това за мен трябва да бъде направено така, че да не изглежда фалшиво, независимо дали отговаря на действителността от играта или други. Но това, това просто искам да го кажа по адрес на, на, на броните. И всичко, целият ми проблем на филма се изразява в това нещо. Особено при хората. Самите хора са ми фалшиви. Значи, в момента, в който видя актьорите, които са избрали за, за тези герои, не мога да се съсредоточа в това какъв е този герой, за какво се бори. Аз виждам, че актьора не съответства. И не е дали, дали прилича на образа. Това, това е глупаво, дали изглежда или не. Просто не знам как мога да го обясна с думи. Не ми стигат. И в Игра на тронове, като видиш някакъв актьор да се появи за 2 секунди, вярвам му, че този човек е живял в този свят 100 000 години, че това е образа. В Властелина на пръстените виждам Гандалф и това е Гандалф, не е Иан Маккелън. Ако беше Шон Конъри, щеше да ме вади. Шон Конъри, нали имаш така идея да бъде Шон Конъри? Според мен Шон Конъри, като го видиш и си кажеш първо, това е Шон Конъри, това не е Гандалф. Всеки един от актьорите, които виждам аз в този филм, е като Шон Конъри. Той ме вади от, от филма, не са, не са актьорите. Аз до някъде ще се съгласа с теб, колкото и да е странно. Не искам да го поправя малко. Реалната игра е най-слабото място на филма. Blizzard са известни със своите CGI. Да. Ако целият филм беше само CGI, може би ще се получи още по-добре. Така че не знам защо са решили точно тези хора. Може би са търсили да са млади, да ги развиват, защото те първа има материал да се правят още, да, 6-700 филма поне, плюс 4 сериала, плюс анимация, плюс всичко. Това е буквално, в смисъл в момента той не се шегува. Не бе, не, аз на мен ми е ясно. Сигурно! Това има нещо да се... Ако, ако историята, ако историята на, на Warcraft вселената е толкова, да, тук в този филм е, ето тук даже е това историята, която се... Добре... Това цялото нещо има да се разказва. Успоредно има една митология с едни богове, с едни неща, което е 6 пъти по толкова. Успоредно има за, за всеки инстант, за всеки райд, за всеки дънжен може да се направи цяло... За всеки герой. За всеки герой може да се направи цяла поредица. Герой. Така че хора, от тук нататък ни, ни чака толкова голям фън, че нямате си идея. Сега искам още за това, което каза за броните. Аз нямах никакъв проблем с... как да нареча, с всичките айтами, които са представени от играта. Да, не съм ги виждал, но със сигурност не ме вадеха от филма. Единствено ме вадеше от филма малките зъбки на Гарон. Аз това няма да го простя на който е решил да е така. Нямам представа този герой в игрите дали изглежда по този начин. Дали по лорките, по хората са. Да, разбирам, но виж, примерно, CGI-те... Тя не е получовек. Така, това е. Тя е лор, по... Драйна. Смисъл, тя е полудрайна, а тези сините, където... А т.е. Може... някаква друга, да, раса. Тя няма нищо общо с хората. Окей. Okay, наподобява, но... тяхната визия, но няма нищо общо, но с тях. Но в момента, в който е хвърлен супер много труд върху CGI-а и виждаме всички торки брутално добре изглеждащи, те са безспорно най-хубавото нещо в този филм, и виждам накрая тия малки вампирски зъбчета от зранчо или от джамбо, откъдето и решите. Смисъл, просто това, това го виждам. Това не е CGI, това си набутали си го в устата и на нея е дискомфортно през цялото време. Разбираш ли, и като ги видят тия гадни такива пластмасови, това е само, това не е проблем. Това е нитпикинг, това е нитпикинг, ама ужасно, това през цялото време, да, виждам, но... не е да я видя за 10 секунди. Това е свързано и с, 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 с другия проблем, аз... А относно кастинга, понеже пак прескачаш... За Лотър ли ще кажеш? За Лотър, мисло, Лотър няма проблем, с Лотър е супер. Окей. Лотър е супер и като, и като визия, и като начин, примерно, по който си, според мен, си беше изигра ролята. Аз имам много голям проблем с краля, краля много ме дразнеше.
Аз просто може актьор... да сме двамата на едно мнение. Имаш си който момент, но като цяло според мен смятам, че тая роля не се получи толкова добре, колкото очаквах. Това Лотър ли? Не, Лотър краля. За краля? Да, за него става въпрос. За краля добре, че го убих аз. Без това ме дразнеше. Между другото, интересно решение накрая. Въпросът е, че няма кой да го види това нещо. За, нали, аз се саможертвам. Това е моят проблем. Ти каза за архетипите. Аз съм върл привърженик на архетипното кино, нека така да кажа. Аватар, Стар Уорс, това го разбирам. Но според мен тук бяха така, ние ще работим с тези архетипи и ги слагаме без никакво желание. Само единствено с клишетата работят. Без никакво развитие извън този архетип. Смъртта на сина, нали сме spoiler free, е просто отвратителна. За мен това е cringe-worthy. Spoiler free, за моля? Yeah, spoiler free би значило без spoiler. Трябва ще да правим, да. Не spoiler free, обратното точка, че да, извинявам се. Да, края убил. Както говориш на английски, не разбираш. Да. Да, беше ужасно и от краля, който се саможертва накрая, е просто елементарно. Тази сцена може да бъде велика. Той да, тук трябва да ви измете аз нещо, дейлото е много важно. Кажи, всички, които са фенове на Warcraft, които има неща, които те не харесват, това е едно от нещата, които те са страшно голями противици и страшно осипат храна. За кое? За смъртта на този? За смъртта, да. В историята краля не умира така. Няма значение историята. Става въпрос, че в самата история, нали, те винаги филма трябва да е едно към едно историята. Това е за много защо? Неща. Никой не е казал, че нека трябва да... Ето, това е много интересна тема. Нека да обсъдим. Никой не казва, че трябва, но примерно ти си фен на нещо и има хора, които те си искат да е същото, както са го чели и те не могат да превъзмогнат, че в филма е представено по друг начин. И това е едно от нещата, които те супер много недоволстваха, че Гарона, нали, той се саможертва тя да го убие. Реално в историята, ето е човек, който беше на екрана, Гул'дан, да. Лошия Warlock, той я контролира и тя го убива, докато още в Stormwind в замък. Това ще е много по-як, отколкото наистина така, мога да се... Реално по историята краля умира по този начин, той контролира нея и контролира ума и той, използвайки един вид... Това ми звучи много по-логично. Той я убива, много да. Много по-добре ще да действа като... Имаш още много неща, които са много различни. И това според мен противоречи на твоята теория, защото аз не виждам... Айде, за Лотър мога да кажа, но за краля няма никакво сиво. Той е чисто бял. И с това си решение е просто... Добре, ама Гул'дан е чисто черен. Ама Гул'дан е чисто черен. Аз не казвам, че човек може да има всичко. Вече кажеш ти хората по средата. Да, okay. да. Смисъл, че... Но кажи и твоето мнение за адаптирането на една така огромна история. Веднага казвам, Blizzard са много силни с това, че те могат едновременно да правят нещо sustainable, нещо стабилно и едновременно постепенно да вкарват промени. Значи, те промениха целия свят. В един от експанжаните, те просто пуснаха един дракон, който изпепели цялата земя, за да могат да променят абсолютно всичко. Апокалипсис следващо, не. Ма не, напълно сериозно, те промениха, използваха го първо чисто практично, за да пренапишат играта и за да може да има възможност да я развиват още по-добре, но освен това те просто промениха всичките земи, всичките градове. Това е другото много уникално нещо, което успяха да направят. Абсолютно всичко промениха, т.е. те не се страхуват от това да има развитие, да има промяна, макар и с риска някои много хардкор фенове, като свикнали да така, да. Да им е така. Еми, случва се, такъв е живота, приемаме го. Значи аз съм човек, който... Значи това е истинския фен. Фена приема историята както се развива. Да. Значи, ако не си фен, нали, да. Като не мога да станеш шампион на Англия 100 години, няма да си фен на Ливърпул, например. Нали, ти си фен на Ливърпул, защото те са някакви такива, дето аз не разбирам защо. Нали, аз съм фен на Ман Юнайтед и си стискам зъби. Нека не обръщаме на футбол. Такива водещи, такова предаване. Така че трябва да има развитие, трябва да има промяна. Промяната е заложена в всеки един от нас. Да, така че за мен това е много добро нещо. Правим малка пауза, за да му насиним окото и след това продължаваме. Хубавото е, че като се премине цялата тази история, която ви показах тук, сега последния експанжен, който играхме последната година и половина, последния експанжен се развива как всички основни герои, Скатгар, Гарон и така нататък, се връщат във времето, преди преминаването на портала, разрушават портала, те не преминават портала и променят изцяло историята. Ага. И в момента може абсолютно всичко да се промени.
Алтернативна реалност. Да, да. Абсолютно. Това е, защото толкова, толкова много неща са променени, толкова много неща са създавани в този свят, е напълно нормално. Това и при комиксите го имаше, дето разправяха да, в едно предане. В един момент просто чуват вече какво да измислят. Еми да, измислят точно лошо няма. Скраф. Да, няма лошо. За... Това е бизнес. Ти няма да рискуват какво ще сърдат няколко фена. Другите фенове ще си изкефят, да разширяват света, обясняват го. Аз поне не съм фен, на вас може да ви струва еретично. Според мен, ако бяха измислили някаква история Warcraft, която да няма нищо общо с Warcraft, освен някакви познати герои, ти го знаеш този герой, ти го знаеш той, и да напишеш някаква нова история, която да ползва част от митологията, за мен би било по-добре. Защото, когато адаптираш нещо толкова голямо, аз разбирам, че това е огромно нещо, трябва да вземеш под внимание, че става въпрос за някакъв различен медиум. Мразя тази дума на български, защото медиум значи друго, но ми идва, да, някаква форма, някакъв формат различен. Филмът е толкова специфично нещо, подчинява се на определени правила, сторителинга във филмите, нещо съвсем различно. И когато вземеш игри, книги и се опитваш да направиш филм, по някой път е много трудно да го направиш така, че да бъде стойностно. Да се подчинява на тия правила, които киното вече е изградило 100 години и ние ги приемаме за качествено нещо. Тъй, че от тази гледна точка аз смятам, че ако бяха забърсали и тука, на мине дракон или каквото искате, и просто да ползва някакви герои в алтернативен таймлайн, според мен можеше да се получи много добра история. И проблема ми с историята е такава, че пускат ни в дълбокото, което е супер. Обожавам филми, които започваш и ти сам си вадиш информацията. Но тук имаше нахвърлени толкова много неща, които аз ги усещам като жизненно важни за историята, които ти ги знаеш сигурно и си ей, супер, супер, и не ти прави впечатление, на теб ти е в периферията. В колективното съзнавано е на всички. А аз като ги нямам и за мен историята седи накъсана и ми липса информация. И до някакво момче от някъде изсвърлиха ме от кулата. Това беше тако, той при някакви магиосници ли е учил, това разбрах и нещо е читал и са го изгонили, след това влезе в някакъв куп, видя някакъв неща. Окей. Аз искам да кажа тук. Малко повече време за тази история. Това ще, нали, трябва да има епизод 2, епизод 3. Окей, нека да ги има епизод 2, епизод 3. Аз, другия ми голям проблем, освен зъбите на Гамора, което беше супер. Е точно това, че нямаше го плавното въвеждане в света на Warcraft. Това нещо и на мен много не ми хареса. Между другото, как почна филма, мисля, фен съм, страшно много ми хареса, сигурно казвам 200 пъти днеска, пак ще го гледам, но не ми хареса как започва, в смисъл как ги дават изведнъж пред Дакпорта. Именно. И... Това беше едно нещо. Не го даваха, аз ще ви помоля за малко информация. Ние видяхме, доколкото знам, това е от някакво клипче, синематик ли им викате, каквото му викате. Където виждаме човека и орка, имаше го на трейлера, да, така един кадър уестърнски, как седат и се бият. И има глазът кадър на Доротан ли разказва, или някой от другите орки, или не знам кой разказва, може и човек Огрин. Да, който разказва, Огрин, да, е. Огрин, извинявам се, който разказва всъщност историята, че хората и орките са се били. Аз мятах, че едно интро като от Властелина, всички щяха да писнат, че е прилича на Властелина. Не е нужно да го направят по същия начин. Само някакъв лек така да нахвърлят с три изречения, това е тоя, това е тоя. Ти добиваш ясна представа колко е голям света, разбираш за какво става въпрос там. Да. В тия встъпителните 5 минути на Властелина пръстените, знам всичко за Middle Earth, без дори да съм отворил книгата. Да, това е сравнението, защото Властелина на пръстените е толкова малка част, това е 3000-та година, не знам с коя битка за пръстена, толкова малка част от митологията, знаме Толкин какви неща е написал, незавършените предания са милион, те са огромни. И той фаща тая средна история и ти разказва с две думи нещата. Верно, че едното е следва литературния източник Мотамо с малки промени, което е супер добре структурирано, разделено на три филми части и там е ясно. Докато тук аз не искам да ви попарвам ентусиазма, да но се получи, защото съм за такива фенски филми много. Колкото и да е тъп този филм, аз ще го подкрепа задължително, защото смятам, че киното може само да спечели от такива мащабни произведения, които стимулират всички такива декори, чудеси, въобще красивото за очите. Според мен трябва да има такива филми, но ако не изкара пари, няма да има повече филми. Колкото и да са богати Blizzard, колкото и да налеят, ако никой не отиде да го гледа, ще останем само с това нещо. Ще изкарат парите. Значи, според мен не си прав последните чисто рационални причини.
Първо, вие двамата, които никога не сте пипали тази игра, говорите за този филм с възмущение. Да, ние говорим за филма, не за играта. Говорите за филма, но вече знаете за това нещо. Поинтересували сте се, ровнали сте малко в интернет, има някакъв бъз. Да. Второ, на Blizzard това не му е кор бизнеса. Да, всички го знаем. Нали, така че те просто пробват и експлорват нещо ново. Отново Blizzard прави нещо ново. Значи, историята на Blizzard много на времето преди 20 години е, купува ги там някаква по-голяма компания, вече не си спомням коя, нали, като нещо малко, което им се мота из краката и те започват да развиват тази игра и постепенно стават най-богатата, която изкупува едва ли не всичко друго, да, около себе си, защото те не се страхуват да пробват. Така че те в момента просто стъпват на нещо ново, на нов пазар, малко разширяват аудиторията, ще видят какво ще се получи. Те не са идиоти, абсолютно съм съгласен това, ако се окаже някакъв финансов крах, надали ще хвърват повече пари. Ако изнъж се окаже, че заради това имат 1 милион нови човека, които се зарибат и влезат да играят, това може да го приемете като част от рекламна кампания на следващия експанжен, който идва в края на август месец. Доста скъпа кампания. Скъпа кампания, ма експанжа на 15 милиона човека да си купат за 100 вече е евро. Хит, аз не съм съгласен с това, че ще... Тоест, какво значи крах? Всички искат вече да имат около 5 милиарда да правят от филм ли? Не бе, човек. Не е 5 милиарда, да не са зала. Ще, те не са... Ще си направят необходимото ето количество, ти, ще например, си върнат бюджета, няма да е Джон бокс офис. Джон Картер. Еми, какво Едгар Райс Бърлс е измислил тия неща, разбираш ли? Неговите архетипи са в Warcraft със сигурност. Не съм сигурен, но големите филми ги ползват. Филма ще си направи да, и втора а той е написал една поредица от 15 книги. Ние чакахме, той се казва Джон Картер, а не Джон Картер в Марс, както беше в началото, за да може да си заслужи името и в следващите филми да бъде Джон Картер в Марс. И аз сега ако пусна Джон Картер 2, ще отида да го гледам задължително. Защото обичам такива. А тук в случая съм още по-така в подкрепа на Дънкан Джонс, който е един фен като нас. Нали, просто занимава се с киното, по-кадърене, нали, кръвта вода не става. И аз съм склонен да го подкрепа. Той е направил риск, решили са да изглежда така, не се е получило, но всяко едно такова нещо според мен е достойно за уважение и не бива да се принизява само като пълен буклук. Като казваш такива неща, каза и според мен не се е получило, нали, за да не остава мен, впечатление, че това е масово мнение. Според мен не се е получило. Масовото мнение, че не се е получило, аз лично го подкрепям. Моята лична оценка, така че да се разбере от повече хора, е, че не го късам на изпит този филм. Давам едно 3,5, мисля, от 6 оценка, без проблем. Докато гледах филма, се появи някакво такова чувство за забавление. Не обръщам внимание на недостатъците. Приятно ми беше да го гледам. След като излезна, и ако само за секунда се замисля, защото аз съм завършил кино, това съм завършил, това знам, това да мога да разбера. И мога ти кажа, че някои неща претендирам, че ги разбирам. И този филм се проваля на 90% от така, установените правила за добро кинопроизведение. Добре, те всички така говориха за Авенджерите, си спомням, но... Авенджерите си спомням. By default, тук сега. За Авенджерите беше доста високо оценен и там феновете да откриха други неща. Този филм има повече проблеми от Авенджерите, според мен. Съгласен съм, по-сложно е, пак казвам, не е толкова просто, не е едноплано, да видиме. То за това киното изкуство, смисъл на всеки... Има право на мнение. Абе, да. Ясно е, разбрахме го. Това и зад кадър беше, всеки има право на мнение. Казахме, че все пак трябва да отговаря на някакви минимални критерии и след това ми даваш примера с Пикасо и така нататък. Да, някои неща са твърде арт, но да, не говорим за арт. Някои хора не харесват Мерседес. Warcraft е... трябва да влиза кола. И влиза в мейнстрим киното. Това не е филм, който открива топлата вода и това е пионер. Не е така, бе, хора. Вече не сме 68-ма година с Елизабет Тейлор и така да. Добре, аз знам, тогава съм гледал много кино. 68-ма година. Тогава са най-добрите филми. Това е някакво ново време. Идва една компания като Blizzard, която си прави само CGI готини игри и си прави някакво филм, че си го пуска.
И на Blizzard въобще не и пука за това какви някакви други, някакви хора нещо установили, някакви правила. Ако им се получи, получи. Като не им се получи, похарчили си кинтите, голяма работа, продължаваме напред. Както каза, като го прибиха уния. Не, бе, ясно, ама това ми звучи като философията на българските режисьори. В смисъл, аз си го правя за мене този филм и не ми пука кой ще ми го гледа не филма. Не, това ли за Максим Генчев? Не, така. Точно не е така, защото аудиторията е страшно голяма. А, така, значи... Не го познам, като, не съм го чувал това. Доколкото разбирам, Blizzard, е като направен... са направили играта Warcraft, той е отишъл, видял е Dune 2 или който е номер, решил да подобри някакви неща. Това е факт. Стъпил е, не е тръгнал да направи нещо. И тотално да променя. Това е факт, но той е като гейм енджин. Ама като гейм енджин, не като история отзад, бе, човек. Мисъл, при Dune 2... Представи си го като филмов енджин. Dune 2 се провали и изчезне, нямаше продължение, защото те просто копираха... Не, аз не казвам за Dune, че са се провалили. И нямаше история, докато Warcraft наистина отида... Това е революционното, дете. Взеха real-time стратегито, но направиха свят. Да. Те развиха света. Тук затова вие не сте прави, този филм е съвсем малка част от целия свят на игри, книги, комикси, неща, които се случват, следващи експанжени, герои, развитие, тук няма тролове, тук няма андеди, тук няма много неща, които... Това нещо много коментирах между другото последните дни, ако излезат още филми, въпросните раси и образи, как ще ги пресъздадат с тази технология, която използва това ще е нещо много аз това нямам никакъв моя биф беше с, че когато правят Warcraft, те отговарят на правилата на правене на гейминг, те правят история някакви, но използват АБВ в правенето на игри и всеки е играл игра, която е гадна, кога разбираш, че една игра е гадна. Има ли някакъв обективен критерий, по който мога да кажа, че една игра не е добра? Има, като имаш игра като Warcraft, както се произнася, и след това като видиш другата, явно има. Същото е моето мнение и за филма. Хубаво, те се направи, могат да правят каквото си искат, но взимат някакъв филмов енджин, който ние сме виждали произведения, като властелина, те сравненията са неизбежни и просто като ги поставиш едно до друго, виждаш, че основните градивни елементи на това произведение не работят. Не говоря за world building, не говоря за нищо друго. Става въпрос просто за произведение филмово, това е. И според мен този филм има доста недостатъци от тази гледна точка. И като история, и като герои, и като пресъздаване. CGI е съвършен, там War Room-а, оръжейната, където са построили декорите, според мен много добро решение да направят. Да използват всички техники. Видях миниатюри в градовете, също както Властелина използва. Имаше го той, това събиране на различните похвати за разказване на история, което е окей, чисто визуално. С това съм напълно съгласен, че им се получи добре. Просто самата история и това, което вие казвате, според мен сте на същото мнение, че можеха да направят нещо по-различно, за да може да отговаря на изискванията на един филм. Това е смисъл гледна точка, от която аз смисъл опитвам се да се поставя на ваше място, защото аз приемо, както и той, започнем сме играли на World of Warcraft, като излязла. Играли сме и сега, примерно, като видя някое друго ММО и си казвам, а гледай, тия са копирали от WoW. И предполагам негативното мнение, което вие си вадите за филма, защото сте в абсолютно същата гледна точка, която сме и ние. Вие гледате филма и казвате, той е копирал от тези си кой филм. И това е неизбежно. Дори да го отречете, това е неизбежно и това е факт. И дори аз не съм прав, че това е така. Аз като съм си започнал с нещо и знам, че това е оригинала, това е първото, с такова нещо ми се върти в главата и всяко ново ММО, дето излезе и като му видя въобще менюто и си казвам, тия са видяли от World of Warcraft, въобще няма какво да го гледам. Няма какво да го играя. Между другото, началните надписи на Warcraft са абсолютно същи като на Source Code. Започвам да просто не мога да представите за каква храна. Опитах се, примерно Guild Wars съм опитвал да играя, не ми хареса. Blade Soul съм опитал да играя, също не ми хареса и до ден вече си играя Warcraft. И за мен това е първо. Интересното е, че менютата на World of Warcraft, те леко са ги изкопирали от една стара игра за Star Wars, която вече леко забравена, KOTOR Knights of the Old Empire, която обаче не успяхте да изкарат онлайн и остана само хората да си играят.
А Star Wars, като се опитаха да направят ММО, им се провали с гръм и трясък. Така че просто Blizzard много добре успяват да направят... Хващат момента, както се казва. Хващат момента, много добри са да направят цялото стори, мърчендай, за да продават неща, хората се избиват за кинжали, дагери и така нататък. Така че... Не, ако има нещо функционално, естествено, че ще го вземеш. Ако мога да го развиеш, ще го развиеш. Сега, аз разбирам, че на вас не ви харесва факта, че този филм не прилича на Дякон Левски. Вие бихте искали филма... Не, аз нямам проблем с това, което казваш. Разбирам те, нали, тързанието за това, че да, че те дразни, че някой се опитва да взима елементи и така. Аз предполагам, че от тази гледна точка на... го гледате филма, смисъл. Не, не, по-скоро, ако беше взаимство, не казам, че да има същото интро или по начина, по който Властелина те въвежда в света и дава така някаква базова информация за това къде ще се озовеш следващите 2-3 часа, би било окей, ще кажа, това се го направи като Властелина, но е яко. Защото с този кадър в началото битката и след това директно прехвърляне на терзанията на Дуротан и Драка, и портала, и аз бях така, чакай, какво стана, сега ти къде отиват къв то портал? Това един и същи свят е портала на нова планета. Сложен филм е, разбирам, да. И ви искате като българското образование да се упростява непрекъснато, да се казва, вие сега ще гледате не. Филм, заеди какво си, в 5 минути да се разкаже какво ще гледате и после да го гледате, разбираемо е, нали, но все пак има и по-сложни, по-философски филми, където не всичко се разказва в началото. Това не е... Warcraft е с философски филм. Това не е 007, където да имаш first sequel, нали, екшен преследване, за да се запознаем с главния герой. Не. Малко е по-особено. Приемете го. Това е вие не сте колко го разбрали. Колко парите дадоха Blizzard? Максим Генчев, така си извинявам. Вие сте ме разбрали, вие не къде сте. Не си разбрал филма и ти като направиш един такъв филм, тогава говори. тези ще ги изрази. Не, може да направим такъв филм, като не можеш да правим запис. Да, аз смятам, че това може има едно от слабите неща, как започва, в смисъл както ги сипват пред Dark Portal. Искаш ли ми се да видя как Примус е, как Гул'дан ги е успял да ги събере всичките кланове там, как са успели... Цяла книга пуснаха хората. Цяла книга пуснаха и ще трябва да отида да играе играта, да прочита книга. Искаш ли ми се да го видя в филма? Все тая, разбирате ли, според мен те даже може да излезе след време, че са резнали тия сцени, за да се покаже, че абсолютно все тая защо бягат. Защото това е много сложно. Фактически, нататък, както се оказва, това е сложен, не точно заговор, но злите сили, те и от двете страни на Дарк Портала кръпват хора и орки съответно. Те се обединяват, за да разсипат единия свят, за да може те да... Нали, няма, но идеята е, че няма значение. Един народ пред един портал трябва да мине. Окей, аз съм окей с такова нещо. Добре, като филм, Warcraft, т.е. играта по-силна ли от филма или можете ли да ги съпоставите двете неща? И какво значи по-силна? Ими като влияние. Крокодила е по-зелен или по-дълъг? Това не ми отговаря. По-дълъг. Не, по-дълъг, защото е дълъг отгоре и отдолу, нали? И според мен това е сложен въпрос, за различни удоволствия става въпрос. Да, абсолютно става въпрос. Значи играта е интерактивна. Играта с това е силна, че ти си вътре и ти можеш да променяш. Ти участваш в самото правене. Ти участваш в битките, участваш в райдването, участваш в много неща. Не само в цялата история, както си... Цялата история участва. Точно това се обяснявах на моите приятелка след филма. И обяснявах смисъл, уникално е, защото играта както е пусната, ти, примерно като излезе нов експанжен, те не ти променят някакви армори, въобще самата история вътре се променя. В смисъл героите, които ги гледам в филма, примерно знам, че как са се развили, как докъде са стигнали, как въобще техните поколения, въобще това нещо, как той го обясни, става огромно. И дори в момента, примерно както са се върнали в миналото, примерно героите си ги има. Примерно Кетгар е малко побелял, нали, ама това в годините. Ай да, и леко се обръсна, че вече не е удобно. Не е удобно с партизаните вече. На вас харесаха ли ви актьорите, които са избрали за... По-голямата част, да, но имаше неща, които не ми харесаха. Стат. Да, как мога да по-замапа стават. Стат. Доволно е. Стат за български. Стат. Добре. Не мога да кажа като за безпари стават, защото съм платили много, но... За Медив четох, че не си го геймари.
които доста, беше, доста хранително им беше ревюто. Думи, нашия приятел Думи, беше го нахранил много, като писал, че Медив би трябвало да е по-възрастен, поне си го представя по-възрастен. Филма май си беше доста, доста възрастен, така като беше. Беше Jesus-like, така с ни пуснати коси. Не беше много възрастен, освен ако много години и вечно млад. Под действието на магията. Фел, Мел и добрата. Той как... Гандалф, ако се върнем към това, е Гандалф е 100 години, нали? Ма не му личи особено много. Да, така, да, точно това е идеята. Ние нямаме, че човек не може да си представим между 100 и 800, колко ще се промени човек. За мен е вглеждането, значи това е и като при Star Wars, и като World of the Rings, вглеждането в един конкретен малък детайл и да кажеш ми, то сега това аз не си го представях така. И ни са хубаво, като не си го представил, ли в уидица, какво да направим? Но там много по-важното е внушението, което се дава. Точно това, че нали, той е пазителя на уж добрите, но фактически той се оказва основния кръпнат, който е направил основните злини. Как все пак успя да намери сили и на финала да промее това, което се случва. Да се извини за това, което е направил. Да поема отговорност. Нали, е много яко. Даже с малкия дребен детайл, който само ние го фащаме, как става изнъж на лек демон, нали, ти виждаш отгоре ендбоса на Каразан. Вие не знаете какво е Каразан. В смисъл, за вас това е някакъв замък, който се чува. Но колко безсънни нощи се прекарни в Каразан на шахматната партия. Да. И да откачиш от тази шахматна партия. Това е уникално просто. Това е яко, ама... Иначе, аз не знам как си формулирам въпроса за този... Това филм е за феновете и... Не, за феновете, обаче как въобще е изграден образа на този човек? Аз, според мен, във филма не става ясно как е кръпнат. Аз разбрах, от филма разбрах, че той е кръпнат, защото е седял в тази кула и от скука няма какво да прави и това го е кръпнат. Това бе, ако ми кажеш защо, как е обяснено във филма защо е кръпнат? Точно това ще искали да спомена, защото във филма не се уточнява. Точно смисъл ти примерно си разбрал, че той е бил с тази кръпнат, е от не, фела. Той казва на момчето млади, му казва да знаеш, че скука 3 години нямаше какво да прави. Той много пъти му каза, ти си следващия, намекваше, нали? И така. По филма не са го обяснили много, много добре. В действителност по историята, ако не ме лъжи паметта, ще ме поправиш. Още докато е бил в тровата на майка си, един демон Саргерас, мисля, че беше. Той реално го кръпва. Виж, аз смятам, че ти, значи филма има дупки и че хората, фенове като вас, вие попълвате тези дупки с вашите знания, а ние като нямаме тези знания и ни седи именно, малко точно, е така на кръпва. Точно за това не... Това е проблема, моя проблем с филма. Това не приемам гледната точка на критиците, които те няма да... Не, крилсти и критиците, хората, които не са запознати. Защото те, хора, абе брат, свърши пред премиерата, ето я гледахме, прибирах се вкъщи, в момента в който се отворих лаптоп и го пуснах, мога да ти кажа, че съобщенията започнаха като в IRC, то е така едно за друго да стихват и един и същи въпрос, как беше филма? Да. Съвсем сериозно, е, бе, ясно, това бе, са десетки съобщения, не ме питат 5-6 човека, просто е така, чата ми беше се побъркал, аз един час да и копипейст, буквално копипейст беше, филма беше много добър, но си има и недостатъците. Че, както вие не може да го видите от нашата гледна точка, така и за съжаление ние не може да махнем нашето познание и да го видим от вашата гледна точка. В смисъл, аз наистина не мога да оценя доколко имаше дупки, защото и това ти си много прав, че всички тези неща на нас са ни толкова попили в съзнанието, че ние не го отличаваме, ние просто го виждаме и казваме, да, това е така, ясно караме нататък. Да. Тоест, аз наистина не мога да си представя какви огромни дупки имате във вашето познание по принцип за филма, имах предвид, не за нещо друго. Не, шегувам се. Наистина, може би Има такова нещо, че не е ясно, както и не знам доколко пък трябва да е ясно абсолютно всичко, за да може един филм да е готин, защото много често той в World of the Rings нямаше време да се обясни всичко. Единствено в Билбо се обясни, където една книжка беше разтеглена толкова много, че човек си доизмисля. Там беше прекалено. Но все пак някои неща и това е фенщината към света на Warcraft. Нали, истинският фен просто трябва да приема, че това е така, по-късно ще му се обясни. Няма как всичко да бъде обяснено. Иначе ще стане като любовна комедия с...
Ти можеш да се шегуваш, нали, искаме да има в началото обяснение и българско образование и глупости, ама аз като цяло все пак се ентертейнах във филма и бих гледал продълженията. И мисля, че ще има. Ще има и втори, трети поне. Сега за 700 не знам и сериали, и спин-офи и други работи. Но ми е интересно да видя какво ще стане с хлопето на... Ще стане Мойсей, ще разтвори... Да, и пуснаха го винаги. Винаги, когато има, едно, когато има жена бягаща с повито дете, задължително ще има рекаш. Това са ги типите, за които говоря. Не, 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 това всеки му е ясно. Мисля, това му е ясно. Само ще кажа за вас, които не играете играта, че основният град на хората се казва Огримар. Т.е. не Азерот? Не, Азерот е света, но се казва... Стормите на хората, но на хората се казва Огри Мар. Основното оръжие, чука, Думхамър, нали, е много основно оръжие. Много ще се използва нататък и така нататък и така нататък. Тоест има наистина много неща, които да се... Реално града е кръстен, нали, на това, на него въобще. Едва ли не трябва да го изметна, защото някой приемо... А какво е това Огримар? И човек, нали, приемо, в смисъл, филма, Огрим. Да, мисъл, това на него е кръстен въобще града и така нататък. Другото нещо, между другото, аз като фен, което ми направи впечатление за... Ере, сам избяга в главата. Има два персонажа, в които ги дават във филма, които се бият на Dark Portal и които в принцип ги няма. Измислени които... специално за филма? Не, не, смисъл, има ги в играта, но те не взимат част от самата битка. Те си остават в... не минават портала, седат си там да пазят един друг персонаж, който след време прави други порази. Всичко друго, но не е това. Добре, това, което вие не видяхте извън кадър е, до сега оглеждахме голия гръб на Влади, имаш страхотна татуировка. На Бармана. Да, ще си посегнем. Добре. Само за водещите говори, моля ти се. Само се цепиш на... Трябва да се цепат са, като се нацепат и са най-ерои. Винаги е така. Е, тука. Това ти кажа, Юнайтед. Едва го свалихме. Добре. Overall, Влади, филма, колко ти хареса? По 10 балата ли система? Кажи си! Просто не, много ми хареса. Много ми хареса, затова ще хода голям пак, ако ми беше хареса. Окей, бях разочарован, нямаше да хода въобще. Но страшно много хареса. Има си дупките, ние доста ги изговорихме. Началото, края. Добре, ако трябва да се абстрахираш и обективно да кажеш, нали, 10 от 10 е ясно, че си фен. Обективно? Не мога да му дам 10 от 10, за съжаление. Фен съм, болен съм, явно имам такъв проблем. Но не мога да му дам 10 от 10. Може би 8, 5, 9 от 10. Или като филм. Не като история, а като филм. Ще видя, нали, като хора, които занимават с кино, явно за това му дават, нали, по-ски оценки, защото вие виждате неща свързани с кино, винаги които... Винаги се говори за драматургия, за това... Но не, в смисъл, вие виждате неща, които, примерно, аз и той няма как да видим, защото ние... Аз отивам гледам филма в киното и си тръгвам, разбираш. Става просто само за това, става просто за всички филми. Докато вие вас това е работа, вие изпифвате малките детайли, примерно, тук това е това, защо по този начин го е направил, тук защо... Не, аз съм си аматьор, че от гледна точка на кино, но Димитър Динов какво има да каже по тема? Аз казах... Така много значително се чеше. Аз казах моята оценка колко е. 3, даже ще дам 3,25, което е по-добре, разбираш? Това е не само си взел изпита с тройка да кажеш, ами си показвал знания. Не, от 6, не от 10. Знания си показвал за 3,25. Много добре. Значи едно му даваш 6,5 от 10. Среден 3,25. Което е окей, нали? Защото при 6 от 10, мога да дам. Ти си му дават 4 човек и ти като го питаш, защо му даваш 4 и той почва, ами той някакво стрия на пръстените и шамар. Това не е лошо, гледай, тази оценка 4 от 10 или 40% или колко? Еми, ти кажеш 3,25 от 6. Което горе-долу е... Да. Примерно както са метаскор, 6 от 10 са разни, да. Те нали са до 100 там. Не, чак толкова, в смисъл до някъде ти е харесал. Аз ако му давам 6 от 10, значи ще му давам пас. За мен става филма. Те ще го вземат като супер отрицателно ревю и след това филма ще има 0%. Ако ние четиримата даваме една и съща оценка... 3 от 10 е много ниска оценка, аз му гледах... Не 3 от 10. Защо толкова са го сравнили? Това си... Ми в... Или в доматите беше, или... Ми нека да кажат според вас, защо този филм получава тази оценка. Само хора, които като нас не го дооценяват, или може да има някаква друга причина. Това е интересно да ви чува. Предполагам, че от една страна критиците, които, нали, това е работа да критикуват, но може би искат оценка, защото те едно, че му правят базово сравнение на други предишни филми. Да. И той не е... Или е, или не. В смисъл, абе това що е като еди си какво? Ниска оценка ще му дадем, или това не е като еди си какво, пак ще му дадем ниска оценка.
Нали, актьорската игра вече ние не мога да я кажа, но аз това си гледах филма и се наслаждавах. Точно това е, за мен това е малко като казуса с Avengers и с Batman срещу Супермен. Просто единия го нарочиха, че е слаб и отвратителен. Кой знае, как се нарочва нещо? Това е като на добре, нас, обясни ми, някой в коментар да напише, вие всичко плюете, не, вие всичко обсуждате. Добре, обясни ми тогава, как може Батман срещу Супермен да... Ми въпрос на култура. Оценки. 90% от критиците, там са от Съединените щати. Тоя филм ще получи 100% в Китай, а в Америка, ти кажа, нали, американците са тъпи. Ми, не е толкова DC просто. DC Comics и Marvel са американски двете. Не, не, тъпи става просто, да. Там най-много критики от нея. В смисъл, най-много критики от нас. От въпроса... Просто е така, нещо е антипатично. Не казвам, че, е че са събрали гилдията или хордата на... Ордата. Ордата на критиците и са казали, сега това тук ще му е бе майка. Не, защо в Китай примерно има толкова голям успех, да речем. Так, Китай са различна култура, аз не разбирам културата. Да, да, точно това ми е мисълта. А е ясно, това... че гейминга там е на... Сигурно Мао Цзедун гейминга. Не, понякога може и обратно. 40 години разлика, смешно. А може пък и китайците просто не са гледали адски нови филми и нямат необходимата база за сравнение до цена, че то филма има проблеми. То има проблема, не е дупка. Смисъл едно да е 6 от 10, друго да е 3 или 2 от 10. Това е, това означава, че филма е... Според мен 2 от 10 не търпим и българските филми не са 2 от 10. Не съм против това, че някой му е дал 3 от 10. Интересно ми е този човек да питаш защо си му дал толкова и той да обясни съвсем нормално. Не ми кажем, аз му дам 3 от 10, защото ми хареса и това, и това, и това. Мисъл, ма не обясни нормално, нали така разширено, с подробности хората да разберат, защото ти му даш 3 от 10. Аз изключително мои приятели, които не знаят, че съм болен фен на WoW. На Warcraft, нали, не, Warcraft като цяло. И ме питат, ами човек, добре, защо хората му дават така оценка на този филм или, а верно филм е толкова зле? И те прямо, хората, не, критиците, като почнат да го хранят този филм още преди да е излязъл, да. И ти вече с, както казахте с Батман, бе, да. Обявяват, че Бен Афлек ще е Батман, оф, този филм няма да стане. Ти е, под къде знаеш, няма да стане. Нарочвания предвид, просто си навиваш на пръста, са... че нещо няма да, те кефи. Те го казват и... Добре, дай и сега и на другия гост да си кажем мнението, той чупи пръсти, иска ми да, ти не мърпаш. Тук трябва да се каже, че това е нов жанр. Значи, за пръв път този филм прави революция своеобразна. Айде, не чак революция, но променя киноиндустрията, защото до тука всичките опити да се прави филм по игра бяха тотален дизастър. Doom имаше един опит, Halo, още няколко опита имаше, Resident Evil, там е... Alone in the Dark. Някой май застрелях отвън, няма значение. Да, чу се стрелба. Но за пръв път се прави толкова добър опит да се направи филм, който разказва история, не просто следва играта. Това е първо. Второ, за разлика от Lord of the Rings, на който съм луд фен, доста по-голям и от вас, но тук не ми личи емоциите, които иначе ме изпълват. Lord of the Rings е статично. Lord of the Rings приключи. Тази вселена е затворена. Въпреки, че има няколко продължения, предполагам, знаете, на Ник Перумов и ситуацията 50 години по-късно. Така, но Lord of the Rings, това е статик. Там всичко, което се случва, то е завършен, да. Край. Няма нищо друго да се прави. Докато тук това е една вселена, която продължава да се разширява. Това е все още секунди след големия взрив. Вселената се разширява непрекъснато и този филм представлява не опит да се обхване вселената, а да се покаже една малка история как са започнали някакви отношения между две големи групи хора. Така че от тази гледна точка филмът е един вид новаторски. Да, съгласен съм с доста от нещата, които казахте, за възможните леки дупки в сюжета, малко странни, нали, странен каст от време на време и така нататък, но това не, на мен поне не ми влияе. На мен филмът ми хареса изключително много и силно се надявам и очаквам следващите минимум стотина продължения. А добре, същия въпрос, като преди малко, ти как си го обясняваш, че толкова много хора не го харесват? Хората не го харесват първо преди да са го гледали. Второ, има едно такова
има една група псевдоинтелектуализиращи полуидиоти, за които нещо като е свързано с битки, орки, като чуят някакви такива ключови думи, да, и казват, оф, ние сме твърде възвишени, четеме Кафка в оригинал или Камю сутрин преди ставане. Нали, и аз препрочитам Феноменология на духа всеки ден, но това не ме прави много извисен, нали. Това е едно нещо, но това е нещо друго. Нали. Няма, да, няма защо да се сравняват. Все пак, Lord of the Rings е написано от Толкин, признат автор, който използва може би най-сложния английски език в английско произведение, нали, който сам е направил цялата онази вселена. Нали, тук е нещо коренно различно. Тук е друга интерактивна вселена, където всички ние участваме и по-малко с игра, и с коментари, и с ревюта можем да влияеме. Нали, може би този разговор, тъй като ще го преведем и ще го пуснем на Blizzard, след време ще се отрази в бъдещите филми, да, напълно сериозно. Що не? Аз няколко пъти съм бил бета-тестър на продълженията на играта и там ревюта, които сме давали, те след това са били отразени в това как продължава гейм процеса. Така че това е интересното. Това е супер интересно, но фен сервиса не води до добро. Само да кажа, за мен филма не трябва да се разглежда само като отделен филм. Значи това е, с извинение, устаряло класическо разбиране. Модерното квантово разбиране и на филмовото изкуство е, че всичко е част от една вселена, като Avengers. Значи има Avengers комикс, Avengers сериали, Avengers игрални филми, Avengers игра, Avengers втора игра във Facebook, да, всичко това нещо прави една вселена. Вече не може да се разглеждат нещата отделно. Класиката е много хубава, но тя остана някъде отзад. Някаква нова форма на изкуство. Аз се бунтувам малко срещу това, защото според мен като снимаш филм си длъжен да спазваш правилата, но така както поставяш нещата, ако това е била идеята, ще кажа окей, на мен не ми харесва, но ако работи перфектно в тази ваша вселена, ево, никой няма да седне и да го плюе. Като казваш, трябва да изпълнява някакви определени неща, по-скоро не че трябва да ги прави по установения ред, а по-скоро да не изглежда ефтино или нелепо. Говоря за сцени като смъртта на сина на Лотър. Не бе, това е саможертвата и диалога. Да. И диалога, примерно. Диалога не казвам, че трябва да е писан от Толкин или да е някаква наистина страхотно написано, но поне да не изглежда, да не мирише на ефтин диалог, скълъпен в работата за една седмица, да речем. Нямам идея колко време ми отнело, но ни изглежда странно беше, странно ни беше цялата с саможертви. Имаше първо, че имаше прекалено много саможертви, как се нарича това, патетично, дето изглежда цялото. Патетик. Е, това е. Разбираш, ако тия елементи ги няма, просто е така, да минало е да го забърши Black Hand и да му е бе майката на момента, да покажеш, и аз съм такъв факт, нали? А не там да ми се точат сълзи и някакви други неща. Ама тук се поставя смисъл, да, може би, за съжаление, не се разбира и може би това е, наистина съм съгласен от пропуските на тези, които са направили филма, че не са поставили достатъчно добре идеята, не са я представили, че това е начало на нещо следващо. В смисъл, наистина това са първите стъпки в един процес, който ще продължи живот и здраве през следващите стотина филма. За пореден път, как ни го показаха това, като накрая ни показаха хлапенцето, че го намират хората, предполагам, че го намират. Това е точно за идиотите. Лице на хора, какво значи може би хората? И това ли не си видял? Е, това не го видях. Че човек се обръща към камерата. На сметка на 6-те години на Медив знаех къде ти кажа, че ти не си видял, че Даларан лети във въздуха. Това не го видях. Еми именно. Как няма да видиш, че лети един град във въздух? Цял град по дяволите. Еми как да видя, аз виждам някакъв... Не Epic Mount-а, цял град лети. Еми виждам стотици облаци, аз не мога, аз гледам някакъв. Какво да гледам, грифон ли? Не бе удоси, че има въздух. Под града. Не си ли, че има облаци? Ти си облак. Каза, че е минало много бързо. Под града има облаци, не си ли, че ти казва, а да, това е това, защото и ти примерно си казва, о, тук са го направили, наистина са го направили, защото ти очакваш примерно да не, не очаквам, по това време в историята Даларан е на земята. Той даже не е дигнат във въздух. Аз не го очаквам, но го виждам, защото гледам. А ти не гледаш, защото си мислиш глупости. Мислих си за теб тогава. Което много ми направи впечатление, аз не знам дали си успял да забележиш, и аз не успях да забележа, докато не се прях вкъщи и не видях някакви деца много хардкор имат ебати окото. Като даваха, не знам даже от коя сцена, елфите, на един от кадрите го дават елф как са му снимали главата и супер ясно се вижда, че той е азиатец. Което
На вас може да не ви дреме, обаче хората, които са с Warcraft просто бяха ги сринали. Трябва да има расова... Режисьора го бяха го... Не, сега това като дали да има негър джедай сега, тия спорове... Да, в смисъл, то е интересно човече, че те го питат, нали, защо той елф как така е азиатец, нали, и той обяснява, и те, нали, също като хората си имат различни раси, и там вече... Точно, аз не съм пускал някакви коментари, четох само, обаче там просто изсипваха чували с хейт. Ел, че ще ми позволи за 2 минути. Нещо, дето много така ме изкефи, исках да науча повече, като ги видях орките и бях уоу, как може някой да победи така груба сила. И имаше, нали, специална сцена, където Лотър каза на сина си, не може да ги биеш с груба сила, трябва да приложиш някаква стратегия. И това, което вие казахте, че в играта се събирате и 3 месеца мислите някакви как да убиете боса, исках да видя малко повече как хората седат и мислят стратегия, за да могат да победат. Имаше една сцена, картата беше много яка, на едни многоъгълници на различни нива, много ми хареса, исках да видя малко повече за това нещо. Стратегията, как мога да убиеш един орк и последната битка, как го разпори за 30 секунди по средата, е такива повече неща исках. Малко тактически малко, бой. Малко читване беше там. Сега, това са някакво различни неща. Първо, в играта орките и хората са абсолютно равностойни. Всеки си има лек рейшъл такъв предимство за нещо. Бонус, нали? Но разликата не е толкова голяма, даже hand-to-hand combat. Нали? В PvP, зависимост от класа си имат съответните abilities и скилове, но иначе не са толкова различни. В смисъл, няма толкова голяма разлика в груба сила. Тук във филма това е различното, че те са направени прекалено огромни, спрямо човеците, да. Което в самата игра не е така. В играта са едно към едно. Но там в играта има, например, босове, както е Blackhand или Gul'dan, които са ента босове на някакъв инстант, и където човек трябва много да мисли тактики. Много просто е. Защо? Този ент бос има, да кажем, живот 15 милиона, а ти влизаш с живот 100 хиляди само. Нали, удръж го, като му правиш демидж от 20, той те удря с демидж 100 хиляди. Нали, т.е. той те убива с един удар, ти го убиваш с 100 хиляди удара, което сам не можеш да го направиш. Затова се влиза насякъде с танки хилър, както се казва, даже и в романите на Лукиан, се казва. Влизат вътре двама много мощни, които стоят, той ги блъска тях. Хилърите, които са лечители, изсипват живот, за да ги държат живи. Някои други с магии го бавят. В този момент той ходи, фърля камъни, труши стени, прави всякакви други глупости. При които ти трябва да бягаш, да скачаш, да се търкаляш, да натискаш копчета, да се почесваш, да пиеш кафе, изобщо всякакви работи трябва да правиш вътре. Това щеше да е супер. Това цялото... това е интерактивно. Добре, в битката срещу Медив не беше ли малко, макар че там се намесиха... Точно така, то беше нелеп, то... Чакай. Гоблин. Голем. Голем. Не, идеята е, че... Първо има много... В Карзан има много големи. Второ, това са Earth Elementali, които много се използват. Но там беше точно така. Ти го подлъгваш... Магиосника прави някакви неща, другия прави нещо и заедно го биеха, защото е помощно. Ето точно това е, нали, използването на различните абилитис на различните хора заедно, нали, как побеждаваш лошото чинге на финала. Да, защото наистина, точно защото са ги направили по-големи орките и... Нещо като Cave Troll в Властелина, както всичките се поставят. Това е окей сцената. Битката по принцип между Идва в гората, която също е много яка, те изглеждат просто по-големи и с този огромен чук, аз им чувствам, че чука във филма е на половината на човека. Да, те реално няма шанс, освен ако не се ебати пъргавелниците. Е сега, това е вече намек, че легендарно оръжие, което легендарно оръжие ти дават такива бонуси, нали, които ти с тях си много си... Супер, да, много силен и много велик. Нека да е на форма на, примерно, както той имаше такива доспехи от кости при Блехен, дето е много яко. Някакви вълци бяха. Да, някакви вълци, тук кокали. Не вълци, а малки дракони. Така ли широк на нос. Ама също беше армъра на краля, ама ти не го харесва. Виж как изглежда. Той изглежда, че е убил човека. Да, с лъската глава. Виж, че тук имаше лъвове. Тук имаше лъвове на меча. Ма Blackhand изглежда, че е едно трепал тия дракони и си ги е сложил, докато той излезе се едно някакво чука в пластмаса. Някой ги е полишвал. Те точно това казват, че в самата история лясите са такива прекалено добри.
Да. Трябваше да, са, да имат такива used future, не ами те, да са е, използвани. Те просто не са нали, за тях прямо тия варварства, дето прямо... Иначе смятам, че визуално беше различно и готино. Мен затова не ми харесва Алианс, аз затова играя само с орки, особено като блъска мултибоксинга, пет орк шамана, пуска Chain Lightning едновременно и става яката работа. Chain Lightning, което видяхме в битката там. Нещо такова, подобно, да. Обаче не просто слага бариера, просто, се разпространява между да, хората, да. Mass Effect има. Да. Така, че... Един след това до втория, до него, третия и така. Третия, четвъртия и така. Аз да си кажа относно магии, Фео много ми хареса. Не, като казвам много ми хареса, не че ще приема Фео и не искам да се кръптвам. Начинът по който, примерно, Гул'дан стоеше си смучеше от... Това е на Warlords-ите. Това си е умение в играта, което въпросни класи го има и по същия начин. Ти просто правиш нещо и е така както му смукваш душата, разбираш. Беше супер добро, но точно как го нали го измъчва, все едно някакъв кенсър му прилага на момента. Така се казва самото умение, Drain Soul. Drain Soul. Целият Gul'dan беше номер едно. Gul'dan, наистина. Те реално лоците им ползват душите на хората и въобще демоите, които са могат в играта, им ползваш душите, за просто е много яко. Някой, не знам дали от вас пита или по принцип си говорили, дали гледайки филма ще се зарибиш. Не, ама вас давам, като ви слушам как говорите, нали се бати страстта за това. Да. И нали, надали ще се случи, но... Доста по-ефтино хоби от това да колекционираш яхти, ферарита или нещо друго. Да, така че... Как казваш би се едно, аз имам 10 ферарита. Абе, познаваме се отдавна, така че... Нямам! Между другото, това така се замедив. Не знам да те дали ти направи впечатление, че пак такова много фрапантно различно нали, от другото. В принцип, лота убива Медив. Те се бият и той го убива. Ето, накрая го кръшнаха го с голема. Да, но в принцип, лота го убива и той изсмуква душата на Кетгар, на човека с мустачата. Магиосника малки, той му смуква душата и го прави... Медив и смуква... На младия магиосник. Той май нещо тръгна да му направи по едно време. Да, почна, но смисъл, това е реално, че ще да стане съвсем сложно, бе, човек, нали се ще, ако да. И, ако и Гул'дан манипулира гарона... Аз не видях, че гарона... Да, той не видял, че лети цял град лети. Да, смисъл, това е другото нещо, че наистина може би ще стане... Ще да стане тумач... Хората, които не знаят нали, играта, ще ако скаш, Гул'дан, да, това... Ако Гул'дан и гарона бяха цъфнали в центъра на Stormwind и бяха влезли... Катедралата ще да стане хел. Може би това е другата причина, че... да има такива разминавания, които повечето му фена не харесват. Да, виж, че няма... В смисъл арка фена не харесват, че... Виж, че няма много от класовете. Тук имаш, значи имаш Warrior, имаш Mage, имаш Warlock. Виж, че няма паладини, виж, че няма друиди, е... виж, че няма рогове. Да си, шамани няма. В смисъл ще да стане пълна улица. Да, това за следващите части е напълно оправдаване да не се меша. Ако няма достъп до този цялата информация, ще им дойде... Ако една панда се беше появила, Монг панда, да, ето една Монг панда, ако се беше появила и ще да стане край. Това какво е? Това са панди, това е нова раса, нето са случайни мускиват на може ли азиатци да ги играят? Джак Блек, това е кунг фу панда. Те са реално, тяхната култура е китайска, в смисъл в играта, те са такива Шаолин, Маолин, градовете са такива китайски... Абсолютно... Пандария. Абсолютно бяха направили цели експанжен специално за китайците, но много красиво, много направено, нарисувано с пагоди, пандички и така нататък. Страхотно. Да, готиното придях, че те не са към никоя от Алианса и Ордата. Мисло, ти беше, ти ако си направиш панда, си, да, и в един момент си избираш към кои да се присъединиш. Силата на избора. Можете... Абе, има много философия. Ти първо виж дали летат скапаните градове, а после... Ето го, виж че лети! Добре, видях колко бързо, как да видя, че лети? Лети грифон, аз грифон за мобът си... Епик маунт, обаче той е епик маунт, грифон беше... Мислих, че града се намира високо в небето, но има основа. Има хора, които в играта това правят, колекционират само маунти. Маунти, всякакви маунти. Неща, които можеш да летиш на тях. Неща, които можеш да летиш. Има толкова видове, да кажем... Аз колекционирам мейтване, т.е. неща, които мога да се мейтва с тях. Ти бъде неща, имаш колекционираш си петове, които си куче ходи. Успяваш ли някой ден да... В играта има мобс, ако искате ми вярвате, има мобс, който тича по мене и като стане на място и той седи такъв и си за някакви... Сигурно е за някакво е така за фъна. Еми, как ти обясня, Warcraft фъната го предих като Йо-Йо вътре в играта. Ти ги пускаш двете и те се бият, разбираш ли? Догфайт. Еми, цял ден ти пускаш прио погали някакви хора се женят там, да, ни приятел беше на сватба. Да, аз го бях... Ние имахме в гилдията, един от членовете на гилдията, той почина и се оказа, че последната година и половина той е страдал от някаква много тежка болест, почти
реализиран не може да става. И единственото нещо, което го е поддържало, това е да играе играта и да си общува с нас хората от гилдията. И сестра му влезе в играта, специално си да прави герой, дойде и ни разказа как фактически е живял Ирала, нали, in real life, и как ние сме му помогнали той да преодолее болките и цялото това нещо. И отидахме на един остров, смисъл, аз бях доста такъв стреснат, но тя го прие много, много лично, с много голяма благодарност, и на един остров там, който му бил много любим, и по няколко думи всеки каза за него, и така беше много, много особено. Има брат, и това е такива неща. На играта, да. Не, но смисъл да не излезе, че ние сме някакви луди хора, нали, да не играем по един, да. Аз лично играя по един час на седмица, не кой знае колко много, не съм циклер. Имало е някакви малки моменти, в които се блъска малко повече, особено като излезе нов експанжа, нали? Да, и се усеща. Супер. Много благодаря на участващите, на Любо за импута, на Влади за неговия импут, въобще на Тринов, че все пак успяхме на време да хванем угорията и да я спрем, преди да се превърнем безвъзвратно в орлок, който, нали, кръпва всичко. Благодарим нашите приятели от Киров Хаен за търпението, гийковете тук да си говорят за игрите, за филма Warcraft, въобще за вселената Universe of Warcraft, мисля, че трябва да се прекръсти Blizzard. Благодаря, няма нужда. Метката ще я пратим по-късно. Надявам се във времето по някаква друга тема, може би за Warcraft 2, да се съберем пак, да видим дали ще има прогрес. Филма и от името на Inglourious Skunts, надяваме се следващия епизод да дойде доста по-рано и да няма такава пауза, и десетките фенове, без родителите ни, да успеят да издържат до тогава. Ами това е! До нови срещи! Довиждане! Чао!